Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мене, Юри, и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, отново влизаме късно в събитията и ще правим късно предаване. За сметка на това, днес ще се опитам да го направя наистина кратко, не заради друго, а защото ситуацията от фронтовата линия днеска го изисква и наистина исках да остана, за да мога да ви дам възможно най-обективната информация от случващото се. Съжалявам тези дни, че така, но знаете, събитието от Курска област предполагат, че ще трябва да изчакваме да се приключва с определен тип информация, която ни се дава, за да може ние да придвижваме оттам нататък нещата по картата. И така, влизаме директно в картата на бойните действия. И това, което ни прави изключително голямо и силно впечатление, е това, че днеска в рамките на деня руснаците продължават да взимат огромни части от украинските рубежи. Виждате, един от най-тежко укрепените укреп райони, който аз в интерес на истината не вярвах, че толкова бързо ще падне. Да, чертах вчера едни пътища тук на обиколки и така нататък. Това, което обаче се случи, че днеска руснаците взеха този огромен къс от територията. В момента продължават успешно развитие на бойните действия в Гордиевка и това, което оранжева черта, няма значение. Това, което можем да кажем, е, че руската атака се развива в момента в самият населен пункт. И лично аз очаквам в рамките на последващите дни населения пункт да стане под контрол на украинската армия и да приключим с това нещо по този начин. Изключително тежко е приемат Весел тази загуба, след малко ще я коментираме. Но като цяло това, което искам да кажа на всички от вас е, че желание също днеска официално премина под контрол на руските части и желание е на 100% контролирано от руснаците. Тук оперативно остават няколко малки казуса да се решат и последващите укреп райони в тази редица ще започнат да падат един след един, което е голям плюс. Защо? Защото ако погледнем стратегически на картата на бойните действия и начертаем условно един отбранителна линия, ние ще видим ето тази отбранителна линия в предната им част. Много дълго обяснявах, че тя е построена върху по-високата част. Това е ниската част на фронта, това е високата част на на хълма, или то е просто два така, как да кажа, два слоя земна кора си граничат. Така, това, което искам да кажа, е, че украинците са взели удобния слой. И в момента това, което можем да начертаем, е, че с тръгване на тази атака, руснаците ще започнат да си освобождават всичко това нещо. Перспективата на това преднаправление е, че в момента, в който руснаците стигнат до тази ключова точка, да я вземат под контрол, дали ще е с атаки от тук, цялото това нещо ще започне да преминава много бързо под руски контрол. Ако погледнем самата карта на фронта, виждате, че и тя е оставена с една, да кажем, примерно, не толкова гъста система от укреп райони, която руските части ще могат бързо да уемат. Ситуацията е ясна, проигравали сме много пъти. В момента, в който тръгне придвижването тук, ще стане изключително трудно за украинските сили да правят каквото и да е срещу руските формирования. И така, нека обаче да видим в светлината на всичко това, какво се случва на Нью-Йорк. На Нью-Йорк, скъпи приятели, продължават успешните действия на руската части и в момента, ако до този ден виждахме, че този район все още не беше зачистен, то с днескашна дата вече го виждаме вътре в полето на руската армия. Това, което е важно тук да разберем е, че ето тази част от фронтовата линия, сега която ще начертая, условно това е частта на от фронтовата линия, която е от 2014 година. Тоест, падайки тази линия, приключваме с фронтовата линия от 2014.
Това важен момент е да го разберем за това, защото трябва да разберем в момента какво разменя руската армия срещу Курска област. Срещу Курска област руската армия разменя една от най-добре укрепените линии на фронтовата линия. Не една от най-добре укрепената линия от фронта в Украина. Това е линия, която е изграждана от 2014 година до 2022 година. Тук са инвестирани милиарди в изграждане на тази отбранителна линия. И ето защо е толкова важно в момента ние просто да следим какво се случва тук и това цялото предизвикателство, което е направено от украинска страна. Целият опит за провокация показва едно нещо. Че украинците правят всичко възможно, за да руснаците да изтеглят формирование в онази посока, за да могат да отхлават хватка тук. Вижте, на весело командването не са глупави хора и те много добре осъзнават, че първо, ако руснаците стигнат до Покровск, а те между другото са много близко, сега отново ще се върнат тезата. А ако влезат и вземат Ню Йорк, който е най-големият град в тази зона, цялата тази прилежаща зона, айде взимаме го това нещо, ще е до тука, цялото това поле е тука, става под атаката на Ню Йорк и руснаците ще почнат да го зачистват. После виждате, тука нагоре няма укрепления, тежки укрепления. Руснаците ще се придвижат още малко напред. Това е видимо, че с падането на Нью-Йорк, тук ще започне да пада. Другото, което е, създавайки го това нещо и натиска, който в момента се освобождават, руснаците ще започнат да притискат самият Джурджинск Торец, което означава следното, че много скоро ще видим руснаците в ето тази част от фронтовата линия. И ситуацията изобщо не става добре за украинците, ако погледнете. Ако предположим, че тук натиска стане успешен, а той ще стане успешен, това означава, че много скоро ще видим и натиск тук и цялото затварянето на това направление. И вижте колко лоша става ситуацията в рамките на следващите месеци. Това, което трябва да запомним всички и което не трябва да забравяме, че ще има СВО или по-скоро весело, няма да седнат на масата на преговори преди да паднат Славянск, Крематорск, Джуровка и Константиневка. Ето този конгломерат, който е така наречен от мен Вододела 2, докато е това е Вододела 2, докато този вододел, ето тази част, долната част може да падне. Всяко едно от тези населени места може да падне. Но докато това не стане под руски контрол, весело няма да седнат на масата на преговори. Или може това нещо да остане под украински контрол, но за сметка на това руските части трябва да стигнат до Днепър. Ха! Да превземат Павлоград. Което е изключително безмислено като мисия на този етап. Виждате колко е да рече Павлоград. Ето защо в момента има няколко важни стратегически направления. Първото важно, не стратегически, оперативни направления, защото стратегически е друг. Първото е да се стигне възможно най-близо до Покровска. Влизаме, изумваме и виждаме. Казахме много важното населен пункт Гродиевка. Гродиевка, ето го важният населен пункт. Следващият населен пункт, който се вижда тук на картата, е квартал на Покровск. Ето го, как изглеждат Покровск, как изглежда един квартал, втори квартал, самият населен пункт. Тоест, това, което вече виждаме е, че между Гродиевка и Покровск няма повече какво няма населено място. Тоест, руснаците, ако успеят да си направят тук правилно плаца, те са готови за штурм в посока Покровск и взимане на Покровск. Вземат ли го този квартал на Покровск, за руските части ще е лесно да организират действия в самоя Покровск и този пресеверен район. Мога да ви кажа, че за тях ще е лесно да започнат да разгръщат зачистващата операция тук в района. Ще им е лесно да могат да си направят силите надолу, да си отправят. Ще им е лесно да излизат в гръб на тези формирования. Тук ще си ги атакуват, както си има кеф. В общи линии идваме в много ключов момент за разплитане на този възел, който е изключително
важен в момента. И ключът към този възел е именно Гродивка. Не мога да разбера, тук вече не ми е ясно защо Васил решиха с тази маневра да изпратят силни бригади, да ги изпратят горе в Курските блата и Курските гори. Това няма абсолютно никакво на обяснение. Още повече, че руснаците покотигнаха с черните дяволи, така наречените черни дяволи срещу тях, или 810-та бригада от морската пехота отидоха срещу тях. И това не са спецназ, Ахмат, бивши музиканти и някакви други. Това са хора, които са с оперативно подкрепане на 100% от тяхните военно-въздушни сили, артилерия, последния да затвори вратата. Това са хора, които работят изключително бързо, изключително прецизно и изключително тежко ще бъде за украинците. И в един момент, вие виждате, всичко това се предоставя на руснаците. Да не говорим нещо друго, което е изключително важно. Пак отиваме на този укреп район, който в момента трябва да стигнем до тук. В момента, в който руснаците успеят да вземат ето тази част от фронта, ето това парче от фронта, няма кой да ги спре, ако тръгнат да атакуват от тук. По това направление. Няма кой да ги спре. Те спокойно могат да си излезат на Сидилово, на Силидово и да го хванат. А стигнат ли до Сидилово, за тях атаката в дълбочина, вече е въпрос на планиране, а не е въпрос на нищо друго. А тръгнат ли на този пробив да го осъществят, всички тези защитни линии стават компрометирани. Тоест, много сме близко до момента, в който руската армия ще осъществи наистина важният план на цялата тази Донецка област и на цялото това направление. И руснаците много добре го знаят, и украинците много добре го знаят. Така че авантюрата на Курската дъга за пореден път е авантюра, която аз нямам лично обяснение. Продължавам да нямам лично обяснение какво правят Весел там. Това си е техен проблем. Тяхно виждане за нас лично, за мен е лично като човек, който наблюдава карта. Вижте за какъв укреп район. Гледайте за какви укрепления става въпрос. Гледайте за какви укрепления става въпрос. Тук няма преминаване. И следващия момент, какво имаме в тази област? Имаме, нищо нямаме. Нямаме укрепление, нямаме нищо. Пак казвам, удобният терен, първоначалният удобен терен е за Украина, защото това е баира, който минава тук. Удобен ли е? Удобен е. В Бейра ли са? В Бейра са. Зумваме картата обаче. Това са блата и гора. Какво ще правиш ти тая блата? Къде ще се укрепваш? Какво ще се укрепваш? Какво ще търсиш ти в тези мочурища? Никой не знае. Дори да вземат град Суджа. И какво ще направиш повече от този град? Ще превърнеш поредния град, който ще стане руини. Окей. Вълчан, Турецк, Часофяр и така нататък. После колко ще им коства на руснаците, ако да кажем локализират украинците в тази част на фронта? Какво ще им коства да отделят известно време полетите и фабовете да започнат да прилетят тук? Нищо няма да им пречи. Чисто и просто ще го направят. Така че, това, което можем да кажем е опит на Весело да не знам какво да направят. Аз лично нямам думи и до ден днешен не мога да разбера за какво става въпрос. Ход, който след това ще коства страшно много на самите Весело. Защото ако не е успешен, това означава тотален срив, морален, физически, от човешки ресурс, от техника, тотален срив на цялата тяхна операция. Оттам нататък за руснаците ще е далеч по-лесно да продължават напред. Аз това направо си като подарък за руските сили. Купянско направление, отново генериране на малки успехи. Виждате тук почти. Между другото, да се върна на Покровско направление. Спомняте ли, само преди един ден казах, че са 17 км. В момента вече са 14. От началото на месеца бяха 24 км. Тоест от Покровск, от линията на съприкосновение бяха 24 км. В момента са 14 км. В момента са 14 км. 10 км само за 13-14 дни. Което е някой дето беше ви казал, ама ето го виждаш, това си е по километър на ден. По километър на ден, по километър на ден, след 100 дни вече си на 100 км, след 200 дни, след 300 дни, след 300 дни си на 300 км. И това ти първо започва да се ускорява това темпото. И най-интересното е, че Весело нямат сили да правят контратаки. Тук можеха да се организират контратаки. Весело нямат тези сили. На Весело тези сили, които в момента трябваше да правят контратаки.
да се опитат е тук да прирежат фронтовата линия, ги няма. Тях ги няма, тези подкрепления ги няма. Тези сили ги няма. И днеска всичко това нещо ескалира за пореден път в проукраинските чат групи и хора, които са проукраински в украинци, военни дори. Започва с първата ескалация, която днеска се случи. Офицер Плюс, знаете го, редовните зрители го знаете, този човек. Днеска избухна човека, не можа да се стърпи и започна да говори истините. Няколко поста, аз ще ви оставя само този на единия, но започвам хронологично. Той казва така, че докато той си се насочва дори към Ципсо, докато Ципсо скача от радост, за да поддържа вниманието на всички украинци върху победата, пише в кавички, в района в Курс, Z-зомбитата, така нарича той руските войници, други посоки настъпват към нашите рубежи и продължават да нападат, казва той. Той е на Покровско направление, вие го знаете, аз съм го говорил така. И така, следващият му пост. В посока Покров всичко е много тежко, без преувеличение. В Гродивка има битка. Вие виждате, вече са в Гродивка. Дори в много медии никой не се отказва, никой не казва нищо за Покровско. И други направления, които имат победа за руснаците, става въпрос. Имат победи. Победата е добра, но победата е добра, особено когато има истински успехи, казва той. Но трябва да приценяме трезво ситуацията навсякъде, защото по-късно много ще боли. Междувременно врагът, става въпрос за руснаците, активно настъпва. Просто разгледайте картата на Deep State през седмицата, казва той. Тоест, в тази седмица вие да погледнете прогреса на руснаците, и то е очевидно. Другият му после, ситуацията на украинските въоръжени сили е критична. Разбира се, медийната реклама на инвазията в района на Курск е гърмяща, казва той. Но рано или късно тя ще се изчерпа. А междувременно настъплението на места в ДНР ще продължи и много населени места ще минат под руски контрол. И в резултат на това Киев рискува не само да бъде победен в района на Курск, но и да загуби това, което притежаваше в ДНР. Казва този човек, който е от фронта. Няколко поста критични към командването и така нататък, и така нататък. Но този човек ни прави свидетел. Ето го, за този човек става въпрос. Съжалявам, че не го пуснах малко по-рано. Но този човек ни прави свидетел наистина за част от настроенията на украинските войници на фронта, които се жалват от ситуацията. Изключително тежка ситуация за тях. Изключително тежка ситуацията рисуват и всички, почти всички западни медии. Започваме с първата, именно Financial Times, мисля, че беше тя. Да, украинските бойци се страхуват да напуснат позициите си в ДНР заради атаки срещу армията им в Курск. Бойците казват на изданието, че атаките срещу руския регион може да струва контролът над Нью-Йорк, Турецки и Часов Яр. Според тях, руските въоръжени сили атакуват всеки ден. По-рано BBC написа, че украинските войски са изложени на голям риск, оставяйки в района на Курск. Всички, в момента, абсолютно всички, се притесняват какво става след като руснаци, защото всички си дават ясна сметка, че еуфорията ще мини и Русия ще притопи тази армия, така както го направи на Кринки и на кое ли не. Ами Давидов брод, вие помните ли Давидов брод? Същата тази прословута 22-ра бригада, която се би на Давидов брод. 22-ра бригада се би срещу един батальон. 5000 срещу 1000 човека. Руснаците тръжаха в Давидов брод и още две села. И украинците в продължение на цялата лятна кампания на 22-ра година на Херсонско направление не можаха да преминат село Давидов брод. Защо? Защото просто толкова си го могат. И в момента вие взимате едни от най-опитните и тя е въоръжена с танкове, между другото, тази 22-ра бригада. Тя не е да кажем някаква лекопехотна бригада. Тя си е тежка бригада, механизирана тежка бригада. И тази същата бригада ти я пращаш горе да се бие в територия, която не е удобна за нея. А заедно с 88-а, 80-ката, 82-а. Това са бригади, които са понесли загуби на Авдиевка. Това са бригади, понесли загуби на Часов Яр. Това са бригади, понесли загуби на Бахмут.
Това са бригади, които понесоха тези загуби. Солидар, Бахмут. И това са хора, които срещу тях са били. Веднъж са били музикантите, веднъж са били Пятнишка. Тези момчета са се били срещу тези бригади. В момента ние имаме отново противопоставяне на тези бойни единици, които вече те имат горчиви опит. И вие виждате всичко това нещо, отново го предоставяте на руснаците. Тоест, нещо от рода, ама ви предния път не ги унищожихте, сега мога да си ги доунищожите. И така, Германия се страхува от отговора на Руската федерация след атаките на украинските въоръжени сили в района на Курск, казва немската медия Handelsblatt. Ръководителя на Германското министерство на външните работи Никс Фрейс каза, че след атаката на украинските въоръжени сили в района на Курск могат да се очакват шпионаж, саботаж, кибератаки и дори държавен тероризъм от Руската федерация, пише вестникът. Кремъл най-вероятно ще разглежда това използването на немското оборудване на Украина в Руската федерация като нарушаване на табута, установени от края на Втората световна война. Германската бойна машина за пехотата Мардър беше използвана за атака срещу района на Курск. Тоест, немците със сигурност ВСУ създаде изключително тежка ситуация за немското външно министерство и сега ще имат и ни обяснения, които да падат. Не знам. Сега ще прочетем още една любопитна новина и ще видите за какво става въпрос. Руския флот е обучен да нанася ядрени удари по Европа в случай на конфликт с НАТО, пише и Financial Times. Вестникът се здоби с секретни документи от 2008-2014, в които се дават, че руските ракети имат за цел 32 града, които са разположени в Норвегия, Германия и много други столици. Военна морската база в Берген и както и радиолокационна станция в Норвегия също са сред съоръженията, които са поставени под особено наблюдение. Руската федерация може да разполага с ядрено бойно оръжие на всякакъв вид подводни и надводни кораби. Високата маневреност на руския флот позволява внезапни и превентивни удари и масирани ракетни удари с различни въоръжения от различни посоки. Тоест, виждате, Запада започва наистина да оценява, че когато Русия се разсърди, за него ще настанат тежки моменти. Тази новина, която също идва на фона на мардарите, е, че Великобритания не позволява на украинските въоръжени сили да атакуват районите на курс с крилата ракети Storm Shadow, това пише Телеграф. Няма промени, пише британското издание, позовавайки се на свои източници от правителството. Новината се появи на фона на искането на Зеленски за да му разрешат удари по руските части от територията на Курск. И виждате, англичаните, колкото и да искаха доскоро това нещо се случва, осъзнават, че няма смисъл повече това нещо на този етап става изключително взривоопасно. Следващата малка новина идва от Bloomberg. Bloomberg реши, че Украина е решила да нахуе в района на Курск, за да държи Кремъл извън равновесие. В същото време няма възможност да се запази отнетото от въоръжените сили на Украина на фона на украинците на фронта. Украинците се оказват още по-язвими, защото опитните части се изпращат на приключения и войната придобива различен мащаб и характер. Намеква се, че Украина става все по-зле и по-зле. Това, което можем да кажем е, че наистина украинците хубаво го направихте, не знам колко ще го задържите, обаче спрете ли да се движите, нали? А смисъла на бързите на маневри не удари, че те са бързи и са маневрени. Така наречените нахлуване, атака, бягане, изтегляне и така нататък. В момента обаче, в който ви потърсите окупаване, ви ставате статичен, ви изпирате и отстрещната страна, която има тотално господство във въздуха, тотално господство с артилерия, тотално господство дори и в човешки фактор, просто рано или късно ще ви притопи и ще ви заличи. Това е съдбата. За мен курската епопея едва ли ще бъде по-различна от кринкинската епопея, само че може би размерът ще бъде на населените места малко по-различен. Изключително тежки моменти ги чака ВСУ в това направление. Няма какво да коментирам повече. Кратко е видеото, няма да разтягаме излишно лукуми. Това, което искаме да кажа с днескашна дата е, че очевадно е, че украинците намалиха темпото, т.е. атаката спря. Има някакви ДРГ групи, влизат навътре в дълбочина. Очевадно е, че украинците, самите медии, тяхни Deep State, картата, която цитира офицер Плюс, Deep State картата,
каза, че украинците реално и държат около 280 квадратни километра и още на 200 км се водят бойни действия, което означава, че засегнатия район е не повече от 500 квадратни километра. Това го казват украински източници, не руски, не аз, украински са източници, Deep State картата го казва това нещо, която е много близо до Весело и Геру. На фона на това нещо, Зеленски вчера излезе и каза най-голямата лъжа, която беше разпространена, а именно, че Украина държи 1000 км. Трябва да се знае това нещо и да сте сигурни, и да го знам, че голямата част от вас сте пекани. Няма нужда от истерия, не дейте изпадете в истерия и в паника. Района, който разменят в момента руснаците, те не го и разменят. Това, което в момента се случва е, че мястото на Курска област, не знам точно каква е целта на Весело да покаже, но реално за мен това, което дават е зле укрепена местност с лоши рубежи, блата, река, гора, низини срещу тежко укрепени райони, които се изграждат от 2014 година на Донецко направление. За мен това е най-важното нещо. Славянск, Крематорск да паднат възможно най-бързо. До тогава Покровск, преминаване на линията, отиване на оперативен простор и търсене на дълбочина на атаката, съответно да бъде подсигурена по фланговите. Оттам нататък тръгва да се затваря Южно-Донецко направление, оттам нататък се разширява Запорожко направление и лека по лека тези 300 квадратни километра, които в момента Весело казва, че са ги взели, това нещо после ще рухне много бързо. И на руснаците ним трябва просто да рухват някакви километри, някакви квадрати, защото, виждате, Весело, ако наистина влезат с толкова много армия, са влизнали 10 до 15 хиляди човека, и в момента тази армия бъде унищожена, голяма работа, че си взел 300 квадратни километра. Ние сме го гледали, пак казвам, това нещо го гледаме за енти път. Пробиви на руска територия, провокации, преди бяха по-кратки, но те се засилваха. Да, също го гледахме по време на контранастъпление. Спомняте си, е наработено. 600 човека се биха като лъвове срещу 3 бригади. 600 руски войника, един батальон срещу 3 украински бригади и с 300 зора украинците успяха да се закрепат за работим. Защо могат това нещо да си го позволят руснаците? Защото имат тотално господство в авиация, тотално господство в артилерия, двата вида артилерия. Изградени правилно логистически връзки. В момента, да, Сумска област, ситуацията за украинците е по-благоприятна като логистика, но те първа руснаците изграждат правилната си логистика. В момента, в който изградат правилната си логистика на Сумска област, аз съм сигурен, че за тях най-важното е да се блокира тази групировка там. Тя нека да си седи бавно, полека, спокойно, нека да си шумат медиите. През другото време руснаците си работят. Покровск, Нью-Йорк, Торецк, там да си падат кварталите, ако могат да направят хубав плац, да си стъпат в посока Часов Яр, да си отворят фронта, ако могат да тръгнат нагоре в север, за да си пробият Купянско направление, да излезат на река Оскол. И там всичко това нещо е психика. И в един момент наистина бойците на Весело ще си кажат, чакай малко, те ни взеха подкрепленията от тук, качиха ги горе, нас тук насметоха и ни взеха позициите, за какво го направих? Тези хора не са глупави. Тези хора ще потърсят равносметка от този неблагоразумен ход. Това е което искам да кажа. Сега ви пожелавам хубава спокойна вечер. Съжалявам, че толкова късно стана. Между другото, не забравяйте отдолу телеграм канала да се подпишете. Хайде, чао! Мир във вашите домове до утре. Чао, лека!